Добро утро с най-готините мекички, които мога да видите и тесто от Филаделфия. Тъй как се правят, не знаем все още. Се опитваме да направим идеалната мекица. За колко години не успяхме да ги направим? Няма да се махна, чакай секунда да правя влогове, човек. Не те интересува моят влог. Има ли нещо вътре в мекичките? Не, сирените сложихте ли? Някакво месце? Кремвиш? Празна мекица. Браво. С някакво крема сирене, люченичка и кисели краставички. Бейби, кисели краставички ли бе? О май гад. Естествено ли и тя ги чака. Та вземам мекичката, разравя за нея на бе. Оле, страхотно отвътре. Вземаме малко крема сирене, намазваме. Виждате? Така. Вземаме и лютеничка. Намазваме отново. И бодваме една кисела краставичка вътре. Така изглежда сутрешната закуска. Да ви сладко.